Майка също. Уенди, каква къща харесваш? Мечтая си за чуден дом, най-малкият в света, с покрив цял покрит от мъх, стените от листа. Мечтае тя за чуден дом, най-малкият в света, с покрив цял покрит от мъх, стените от листа. Останаха прозорците, блестящи с весел звън, и рози да растат навред, и деца да играят вън. Останаха прозорците, блестящи с весел звън, и рози да растат навред, и децата да играят вън. За вас построихме тази къщичка. Моля ви, кажете, че ви харесва. Прекрасно е. Моля ви, бъдете наша майка. Ние ще сме ваши деца. Разбира се, аз мога да бъда ваша майка, но редно ли е? Това няма значение. Ще направя каквото мога. Ура! Момчета, ще си имаме майка! На първо място майката подрежда си дома и показва на момчетата, що е гребен за коса. Какво се прави с гребена, не знаят може би, защото май за първи път го виждате, уви. Сега да видим дрехите, какво да подберем. На всички вече ясно е, че имаме проблем.